Рекорден брой състезатели от 36 държави са заявили участие в откритото европейско първенство по биатлон. Състезанията от надпреварата са от 18 до 26 февруари в Банско. България ще участва с най-добрите си биатлонисти във всички възрастови групи. Независимо, че по регламент в първенството имат право на участие спортисти до 26 години, 17 от най-силните състави ще дойдат с първите си екипи. Очакват се много силни състезатели от Русия, Украйна, Швеция и Германия. До сега има заявки от 240 мъже и младежи и от 208 жени и девойки. Интрига в Европейското първенство са възможностите да бъдат спечелени олимпийски квоти за игрите в Сочи до година. Бюджета на шампионата е 750 хиляди лева, повечето от които са осигурени от Министерството на спорта. Ето и очакванията на президента на Народната федерация Катерина Дафовска за предстоящото световно първенство в Нове место и за стартовете под връх Тодорка. Ако искате да ви кажа, че медали очакваме, няма да ви кажа. Аз предварително никога не искам да ги натоварвам нашите спортисти. Главната им цел е това да спечелят максимален брой квоти за Олимпиадата, защото от това световно и от предното се формират квотите за Сочи. Така че им пожелавам максималния брой. Мъжете, аз неведнъж казах, че имат доста по-голям шанс да останат да са с 4 квоти, докато при жените това ще бъде доста по-сложно. И там може да загубиме, да остане една. Другото, което очаквам естествено тук от нашето домакинство да постигнат най-добрите си резултати тук на наша земя и дай Боже да има медали тук в България.